Хей, ти чу ли новината? Каква новина? Че в океана има бокуци. Това е стара новина, то очевидно, че има. Да, но този път има такава от опасните. Как, как от опас? Има радиация все едно. Олеле, дали трябва да пуснем? Ами май да. И къде ще отидем? Ами трябва да отидем на по-чиста вода, на по-ново място. Абе, ти откъде го чу изобщо? Ние нямаме новини. Абе, случайно чух отгоре журналистка на журналистка. Журналистка ли? Как го чу? Виж, просто го чух. Окей, трябва да ми повярваш. Ами, добре, явно ще се местим. Да,